доказателство за това колко много имаме да покажем на колегията и на обществеността. Искаме да покажем и лицата на авторите, особено на тези, които тепърва ще трупат, ще набират популярност сред академичните и неакадемични среди. Няма да се впускам в дълги приказки. Имаме готова програма, която е изпратена на всеки от вас. Всеки знае какво да очаква от този следобед до вечерта. Още веднъж ви приветствам с добре дошли. Се радвам, че сте наши гости. Имам удоволствието да дам думата на мои колеги, директори на два института в хуманитарното направление на Академията, които искат да поднесат приветствие за деня на института. Професор Йоанна Спасова Дикова. Може и български език, ние така се подреждаме първо. Професор Лучия Антонова. Заповядайте, професор Антонова. Здравейте, драги колеги, драги съседи! Поздравявам ви за вашия празничен ден. Радвам се да видя толкова представителни изследвания и толкова богата ваша научна продукция, посветена на словесното изкуство, което, разбира се, е изключително важно за българската култура, а и за българския език, защото една от линиите, по които се развива българския език, това е художественото творчество, езика на литературата. Когато ние проучваме българския език, естествено непременно включваме в нашите изследвания и образци от езика на художествената литература. Той отразява и традицията, историята на българския език, отразява и народните говори, отразява и съвременните езикови тенденции, дори и жаргона, така че винаги е бил в центъра на вниманието и ние сме подготвили един кратък поздравителен адрес, който няма да чета, но от все сърце ви честитим празника, пожелавам ви да сте живи, здрави, все така усърдно да работите и да постигнете още много успехи в вашата творческа дейност. Честито! Благодаря, професор Антонова. Това са на колегите от Института за български език, наши приятели, сродни души, съседи, да ви се връща стократно милите пожелания. Професор Дикова, Стасова Дикова, заповядайте. Уважаема доцент Батова, скъпи мои колеги, за мен е голяма чест от името на, от свое име, разбира се, и както и от името на всички учени от Институт за изследване на изкуствата, да ви поздравя с празника. Наистина тук атмосферата е прекрасна. Намираме се сред тези книги, ваша продукция. Даже се вълнувам, когато се намирам сред толкова много книги, които са издадени, написани тук, в рамките на нашите хуманитарни институти. Това е нашата гордост. Понеже тук няколко пъти се каза думата сроден, и обикновено така най-сродните институти са български език литература, български език литература, така както се учи да, в училище, нали, защото е бел. И нали, трябва много да обяснявам, че както секретар обяснявам, вижте сега, това са два института, не един институт. Но искам да ви кажа, че всъщност Института за литература е по-сроден с нас. Защото ние се занимаваме с изкуствата и даже ще ви дам едно доказателство. Един малко известен факт. Значи на 3 октомври 1947 година литературно-художественият клон на Българска академия на науките решава да се създадат три института. Институт за литература, институт за музика, институт за изобразителни изкуства. Всъщност ние в момента сме в навечерието на своя юбилей, 75 годишен, всички тези три института. Значи може да се счита, че ние така вече е решено. Разбирате, че едно създаване е процес, така че ние си го празнуваме обикновено 48-ма, но всъщност ние сме от 47-ма тези наши три института, които пък от друга страна са наследници, преки наследници на Българското книжовно дружество, заради което е създаден БАН. Именно за съхраняване на националната идентичност, за съхраняване на културните ценности,
Така че всъщност ние сме, между другото, това е причината ние да сме едни от най-старите институти в системата на БАН. Нашите три института, както и българският език, който малко по-рано така има друга биография. Така че, да, и археолозите, разбира се, които са музеите, да, те са най-старите. Но това сме, хуманитарните институти. Така че аз ви приветствам. Желая ви така енергия за подготовката на нашия юбилей, защото така не знам, може би някой от тук по-младите ще доживее 100 годишнината на институтите ни, пожелавам го и това, но някой от нас може би няма да успее, сега зависи. Така че на добър час, да, на добър час и продължавайте все така. Тук искам да кажа, че не само тези печатни издания, но огромна заслуга на Института за литература и всички много ползваме, това са вашите дигитални ресурси. Искам да ви кажа, че ние непрекъснато сме вътре в тях. Специално ние, които сме изкуствоведите. Благодаря ви за вашите усилия. Честит празник. Също имаме адрес, също няма да го чета. Заповядайте. И много на колегията на Института за изследване на изкуствата. Благодаря още веднъж на колегите. Колеги, ще оставя тези цветя и и ще направя нещо, което за мен е изключително радост и удоволствие. Ще ви представя главното действащо лице в издателската дейност на Института за литература през последните две години. Това е нашата млада колега, главен асистент, доктор по филология Елена Борисова. Елена, здравей! На прещите на това крехко момиче се крепи много интензивната работа на издателския център Боян Пенев, която тя пое преди две години. Особено през 2022 година продукцията на института се разрасна до там, че ние вече може да се броим за едно автентично издателския център Боян Пенев може да се бори за едно автентично издателство, което може да мери ръст с големите издатели на книжния пазар. За първи път наши книги оглавиха класацията на български книжици през тази година и стояха месеци наред в десетката на тази класация. Всичко това, разбира се, е плод на усилията на един по-голям екип и разбира се и на авторите на тези книги, без които те нямаше да бъдат написани и нямаше да съществуват, но основната тежест в организирането на издателската дейност е падна върху плещите на Елена. Тя работи от средата и така от скоро, от средата на годината и отскоро с един формиращ се и в момента малък екип. В него влизат нашите нови колеги. Тези института са нови колеги, но млади и много енергични, които скоро преминаха успешно през конкурси за главен асистент. Това са Борислава Иванова. Може да се покаже Борислава. Една много енергична, също млада дама. И Николай Генов, който отскоро се присъедини към екипа на издателския център Боян Пенев. Те с помощта на други млади колеги от института днес подредиха тази зала, тези книги и подготвиха организацията на представянето в няколкото панела, които следват от тук нататък по програмата. Аз се оттеглям и давам думата на Елена Борисова да води нашето събитие. Благодаря, доцент Батова. Колеги, позволете ми на мен да ви приветствам с добре дошли на този прекрасен празник. Акцентът не е поставен не просто върху продукцията на издателски център Боян Пенев, а върху наистина сериозния труд на колегите през последните години. Само така маркирам, че тази година издателският център финализира своята продукция, всъщност ще финализира своята продукция с 25 издания, което
до сега в историята на издателския център, поне аз доколко не знам, не се е случвало. Прекрасния екип, какво още свършихме тази година. С помощта и на колегите от библиотеката на института, с помощта и на колеги от института, дарихме на библиотеки, университети, училища в страната и чужбина около 600 книги. Освен това, вече имаме един съвременен сайт на издателския център, като в него сме обособили рубрика Библиотека, в която рубрика сме качили на свободен достъп. До този момент са около 24 издания на издателски център Боян Пенев и продължаваме да качваме. Идеята е продукцията на издателския център да достигне до по-широк кръг от хора, до колеги в страната и чужбина. Това е в общи линии от мен. Ако имате въпроси, после ще, така ще поговорим. Сега, колеги, ми позволете да поканя Калина Захова, която ще води първия панел. Добър ден на всички, добре дошли. Много се радвам да видя толкова много хора. И бих искала да поканя първите събеседници, така отзад зад видите. Това са... Боряна още е. Така, колеги, значи ние сега много набързо ще ви представим книгите на нашите млади учени. Това не са всички млади учени на Института за литература, те са много повече. Можете да видите представителна извадка, вече са не само умни и млади, но и много красиви. Но това са нашите млади учени, които имат вече издадени книги, след като фокуса днес е върху публикационната дейност. И така ще говорим много накратко за техните книги, които са тук, можете да ги после да ги разгледате, да се накупите. Ще започнем с главен асистент доктор Адриана Спасова Курова, която е докторант на Института за литература. Тя защити своят докторат с научен ръководител професор Мяна Дамянова през 2017 година. След това беше асистент, а от 2021 година вече е главен асистент при нас. И няма да ми стигне времето да изрежам нейните награди, проекти, в които участва изключително успешен млад учен. Книгата ѝ е Антични реминисценции в възрожденската книжнина, ето тук е, която също се радва на голям успех в момента. И Адриана, ако искаш две думи да ни кажеш за книгата. Или сте ми да. Първо, честит празник, колеги, и да си пожелаем здраве и творческо вдъхновение. Книгата, която е плод на усилията ми по време на докторантурата, всъщност покрай COVID ситуацията нямаше възможност все още да се представя, така че тази първото ви представяне. И какво мога да кажа за нея? Общо взето съм много благодарна на моя научен ръководител, професор Дамянова, защото начинът по който пиша понякога е много стилово не четим. И общата ни работа спомогна текста да бъде малко по-добре написан. И съответно разговорите, които имах и с професора Ретов, и с останалите колеги ми помогна да задълбоча в темата за античността през Възраждането. Общо взето критическите бележки, които бях получила на защитата, бяха изключително градивни и смислени, но ако трябваше изцяло да се съобразя и да трябваше да напиша нов труд. Така че общо взето това е научно-образователната ми книга, която съответно заставам зад нея, но смятам, че може винаги много повече. И тя представя до голяма степен буквари и учебници, в които има
кратките повествователни форми, свързани с античността, басни, параболи и няколко сюжета, отново свързани с рецепцията на античността и връзката с националната идентичност и видоизменянето на античността през този период. И с това приключвам, за да стана много условна. Никой докторант не е доволен от дисертацията си, никой автор не е доволен от книгата си, но ако съдим по рецензиите и цитиранията, май е добра книга. Така продължаваме. Да, продължаваме с още един колега, който още докторант е в нашия институт, колегата Александър Феодоров от секцията по теория на литературата. Той защити дисертация върху Чарлз Андерс Пърс през 2017 година. Всъщност това му е и основният научен интерес, философията на американския мислител, създател на семиотиката и прагматизма Чарлз Пърс. През 2019 Александър спечели стипендия Фулбрайт и прекара 5 месеца в Пърс Едишън Проджект в Индианаполис. През 2019 година също така излезе сборника, съставен от него и професор Иван Младенов, Non-Cognate Approaches. Тук има един екземпляр от този сборник. Може да го покажем, който е международен сборник на английски език, резултат от много престижна конференция, която двамата с професор Младенов организираха. 2019 също излезе и книгата на Александър «Прагматизъм и вдъхновение. Навик, норма и метафора», в която той подхожда към философията на Пърс през тези три понятия – навик, норма и метафора. Също така не бива да пропускаме и едно събитие от последните месеци. Това е тази книга, този дебел том, избрани съчинения на Чарлз Пърс, е приведен, предговорен и с коментари от Александър Феодоров. Това е наистина една гигантска работа и много ценна. Всеки, който познава философията на Чарлз Пърс, знае, че това е един гигантски труд и първи такъв сборник на български език се продължава именно от превод на Александър. Може би много продължи. Ами ти каза всичко, което аз ще да кажа. Но да, мога така да покажа на всички. Това е първата ми книга. Тя е единствената ми авторска книга. Основава се на дисертацията ми, както Андрея вече каза. Да, това е втората книга, която съм съставител и редактор по случай въпросната конференция, която организирахме по един проект за млади учени на БАН. А този сборник е безплатен, има там други бройки, понеже е спонсориран проект. В него има автори от Унгария, Канада, Словения, Германия и Бразилия. Да, Исландия, но Грегори Фипс е канадец, но дойде от Исландия, да. И тази книга, която мисля, че ми е най-скъпа да си призная, превода на съчиненията на Чарлз Андерс Пърс. Тук съм подбрал 15 съчинения, за първи път излиза такава книга на български език. И за всички тези книги все пак трябва да кажа едно голямо благодаря на професор Иван Младенов, защото той ми беше научен ръководител, тази книга е и негова. Тази книга той също е съставител и редактор, а в тази книга е научен редактор и освен това е автори на превод. Еми, това е от мен, ако някой има някакви въпроси, после може да ми ги зададе. Това до Александър е главен асистент доктор Боряна Владимирова. Тя е главен асистент също отскоро, тази година, от няколко месеца. Също така направи своята докторатура и защити доктората си в нашия институт с научен ръководител доцент Елка Димитрова. Ето я книгата на Боряна, Образът на женските коси, българската лирика на 20 век. Също така с нея ще се срещнете и по-късно, когато става дума за литературните анкети, съвсем скоро издадени от нея, но сега няма да говоря за тях. По-скоро, може би, няколко думи за книгата, монографията. Здравейте! Монографията
е разширен вариант на моята дипломна работа. Още от студентските години имам афинитет към този така причудлив и екстравагантен образ на женските коси. Благодарна съм на научния си ръководител, доцент доктор Елка Димитрова, защото книгата се реализира благодарение на нея, тъй като имаше, нали, поради странността на темата и трудности в гласуването на научния съвет, после и редакцията. Колегите също така им благодаря за съвета, и тя излезе с една антология. Съм подбрала специфични образи на женските коси от Петко Славейков до наши дни в рамките на над 100 години. В книгата най-голямо внимание е обърнато на поезията на символистите. Има и препратки към прозата и този образ при диаболистите, цветовия код и още много други неща, като също така и визуални образи ги обвързвам и с картини на известни автори и специфично рисуване на женските коси. И общо взето, това е от мен. Благодаря за вниманието. Продължаваме с едно от съвсем новите попълнения в Института за литература в секцията по сравнително литературознание. Главен асистент доктор Борислава Иванова. Тя съвсем скоро, буквално преди няколко седмици, премина успешно през конкурса за главен асистент. Тя е доктор по сравнително балканско литературознание и книгата й «Пистолетен изстрел на свет концерт. Романът между литературата и политиката» е издадена през 2021 година. Тя, доколкото разбрах, е електронно издание, т.е. онлайн, и затова не я виждате тук. Може би ще ни кажете няколко занимания. Също се основава на дисертационния ми труд, който разглежда литературата, романите на Орхан Памук и Исмаил Кадаре, и нещо, което политически, зависи от политически, но и в голяма степен и от религиозен характер, тъй като това са две мюсюлмански държави, при които секуларизмът все пак се е случил съвсем наскоро и продължава да намира своето отражение в обществения живот. И всъщност разглежда това на тази връзка и по този начин са отразени събития от социален, политически, обществен характер. Тъй като и двамата автори са силно ангажирани с случващото се в не само в родните си държави, но и в региона. Да, понеже ние нямаме време за обстойни биографии на учените, например, тяхното владеене на езици, но тук специално ще си позволя да отбележа, че доктор Иванова практически използва, да не казвам думата владе, албански и турски език, освен английски и други, което е наистина забележително в такива трудни езици. Сега с останалите двама тези централни прекрасни млади хора вече ще погледнем към бъдещето, тъй като техните основни интереси са в областта на научната фантастика. Доктор Елена Борисова, която вече ви беше представена като ръководител на издателски център, е също така и много успешен млад учен. Нейната книга «Фантастика и познание», «Безграничност на познанието в българската фантастична проза», излезе през 2019 година. Също така Елена и Николай Генов са съставители на два сборника, които са някъде там също с стати фантастични, но може би ти да кажеш повече. Да, така. Благодаря, Калина. Скъпи колеги, това е резултата от моята 4-годишна работа върху дисертационния труд. Няма да я казвам какво е заглавието, защото е дълго. През 2017 всъщност ми беше публичната защита. Научен ръководител ми бе доцент Пенка Ватова.
Защо ви споделям цялата тази предистория около книгата? Защото за мен е важно да споделя, че всъщност 2 месеца след като защитих дисертационния си труд, аз бях назначена на работа в Института за литература. В този момент дори не предполагах, че година след това дисертацията ще бъде факт. Това за един млад учен е изключително важно с оглед на неговата научна реализация. Голяма подкрепа ми оказа ръководството на Института за литература. Това, което беше важно за мен през изминалите няколко години, е свързано всъщност с българската научна фантастика. И по-скоро акцентът в книгата е поставен върху българската научна фантастика между 60-те и 90-те години. Последната част поставя акцент върху реализацията на окултните и религиозни мотиви в прозата на Емил Андреев и Галин Никифоров. Събирателен, така да се каже, фокус на тези произведения, които съм разгледала в книгата, е разбирането на Имануел Кант за познанието. Независимо дали човек се намира на друга планета, независимо дали се среща с инопланетяни, независимо дали е тук на Земята и се бори с шок от бъдещето, предизвикан от въздействието на научно-техническата революция, човекът винаги поставя себе си в центъра и своето познание, с което възприема околния свят. Щастлива съм, че всъщност с издаването на книгата аз не спрях да се занимавам с научна фантастика. Заедно с Ники, както и Калина каза, разработихме един проект, финансиран от Фондът научни изследвания. Резултат от проекта са 2 сборника, там, които после можете да видите. Да, фантастика и бъдеще. Това е сборник с статии на екипа на проекта. В него е включена и колегата Рен Янкова от Българския университет. А другия сборник, познание и трансхуманитарна революция, всъщност е следствие от една наша научна конференция с международно участие. Това, което за мен беше важно, е познанието, което сме заложили в книгите, да не остане затворено в конференции, да не остане затворено в средата, в научната среда на колегите, а всъщност да стигне до по-широката общественост. В рамките на проекта бяхме заложили лекции сред студенти и ученици, което беше наистина много хубаво изживяване за нас. Приключвам с това. Мога много да говоря, после ако имате въпроси. Да, освен в споменатия вече проект, Елена участва в много други проекти и то активно. Има също награди, които няма да изреждам, въобще много така успешна реализация за сега. И това, което каза за това, че не е добре идеите да остават затворени в рамките на конференции или подобни форуми, а да им се дава по-широка гласност, в пълна степен може да се каже и за главен асистент доктор Николай Генов, който работи в полето на най-общо казано научната фантастика, но изключително активен пропагандатор на този тип литература и на изследванията за нея. Популяризатор дори на конкурса за главен асистент, на който аз бях в журито, му казах, че той е с възрожденски плам, подхожда към това поле. При него нещата се случват в много сгъстен ритъм. Юни месец 22-а година той защити дисертация с научен ръководител професор Тодор Христов. Малко след това беше издадена и книгата му, базирана върху тази дисертация. Виртуалният човек, опит върху фантоматиката. От 1 ноември, след успешно преминат конкурс за главен асистент, той е вече в редиците на Института за литература, в секцията по теория на литературата. Ако искаш да кажеш още няколко дни. Да, ще съм много кратък, благодаря. Тази книга и по-скоро темата на моята книга
е виртуалния човек, или по-общо казано, тя задава въпроса за мястото на човека в дигиталния свят. Говори, разбира се, за бъдещето в някакъв смисъл, но го прави стъпвайки върху художествената литература и теоретичните текстове, които са си позволили да мислят малко по-сложно тези явления, които вече ни заобикалят, които са ни умотали и които сякаш трудно различаваме. Разбира се, въпросът, който също се повдига покрай мястото на човека в дигиталния свят, покрай мястото на човека в света на новите технологии, е въпросът за мястото на литературознанието в едно такова време, което малко се съмнява в посланията на хуманитаристиката. Надявам се, че с този труд, който беше основа на моята докторска работа, успявам да покажа защо литературознанието и теорията на литературата са важни в 21 век, защо и какво те могат да кажат на природоматематическите науки, на инженерните специалности и как всъщност през литературата ние можем не просто да мислим за бъдещето, можем също така да мислим върху настоящето и миналото. Как можем да направим една такава дисекция и да открием фундаменталните проблеми, заложени в някои тенденции, които се движат с голяма скорост. Тук бях обявен за пропагандатор на литературознанието. Това е една моя малка лична кауза. Действително вярвам в литературознанието, вярвам в това, което може да направи теорията. И ми се иска да споделям тази вяра и да мисля в тази посока. Тоест да използвам литературознанието като средство, с което аз самия да си обяснявам света и средство, което може да ни каже нещо повече за света, в който се намираме. Света, който изглежда доста хаотичен твърде често. Последно ще спомена само, че тази тема и тази книга е мост между Софийския университет в катедрата по теория на литературата, където работих основно този труд. Мост с Института за литература, където благодарение на този проект успея да открия една много добра среда, в която да обсъждам своите идеи, включително и на международно ниво, защото конференцията, която организирахме и докладите, която може да откриете в сборника Познание и трансхуманитарна революция, включва учени от други държави, които после продължиха да се интересуват от това, което правим, да поддържат контакт с нас, да ни канят на техни конференции, които са продължение на тази, т.е. така появява се една група, много, много жизнена група, работеща с научна фантастика. И Нов български университет, откъдето е колегата доктор Ени Янкова, също част от този проект. Тази книга успя действително да ме свърже с тези хора, успя да създаде едно чувство за общност и аз съм много щастлив, че от началото на този месец, още няма един пълен месец, но съм много щастлив, че съм част от Института за литература, където бях стажант през 2015 година в секцията по възраждане и където се радвам, че мога да продължа своята работа в секцията по теория на литературата. Ами това са част от нашите прекрасни млади учени. Сега следващия панел ще бъде на тема периодичните издания на института. Няколко минутки докато се пренардим и продължаваме с този разговор. Thank you.